Ето ни тук. И продължаваме разходката. От тук ще вземем някъде и автобусчето. Взехме си карта ремонтна. Това тук е историческия музей. Нема, те, щом тук чакат, значи тук ще дойде автобуса. Ги виж колко хора чакат. Ето го цвингера, да. Историческия музей. Той е по-скоро музей на изкуството. В интернет пише, че мога да видиш на Моне най-различни такива автори, художници, произведенията. Ето тук замъка. И това е една обикновена улица в Дрезден. Трамвая, колоиздачи, хора. Ето го тролея. Майго, тук има също реклама на този автобус. Значи това от тук някъде трябва да тръгне. Трябва да ги питаш те. Ето го. Ето го. Ето го, автобуса. Хайде, ще фащаме автобуса.